Така, здравейте хора, аз съм One Shot Gaming и днес ще ви покажа как да си направите скинове за CS1.6. Ето го и блокчето. Така ще ви покажа също така как да си направите нож и скинове за RZ, които си поискате оръжие. Добре, нека започнем. Така. Първо отваряте Google. Нали, трябва да напишете в Google CS1.6 Skins. Аз все пак ще оставя линк в описанието. Така. И това трябва да излезе. Weapon Skins for Counter-Strike и така нататък. Цъкате го. В този сайт може да се изберете скинове от на различни игри. Ето, например, да речем, ето тук ви излизат най-новите скинове. Да речем, че искаме да си направим, примерно, USP. Нали, ето тук пише всички скинове за оръжията. Просто цъкате върху тях и те ще ви излезнат там. Но ето тук началната страница на най-новите скинове, които са излезнали скоро. И, например, USP Orion. Нали, това е от CSGO. Цъкаме го. Нали. И ето тук пише Download. Download. Цъкате го. Трябва да изчакате 30 секунди преди да го свалите. През това време, например, нека разгледаме някой друг скин. Например, на М-ката видях, че е излезнал Cyrex. Той също не е лош. Ето го, Cyrex, това също е от CSGO. Redline, това също е от CSGO. На Deagle може да се направите, но ножовете също не са лоши. Ето аз, например, имах този нож, той също не е лош. И ето така. Също така, моят любим нож е Butterfly Knife, обаче тук е просто много скапан. И не става, трябва да видя как да се направя друг сайт с звуковете, които са реалистични, нали, и така нататък. Така, нека преминем. Ето, click here to start download. Цъкате тук и трябва да ви излезе тук едно прозорче. Това е някаква реклама. Не ви трябва. Така. Цъкате USP Orion. И също много е важно, за да ви тръгнат скиновете, трябва да ги запишете в папката, в която сте записали CS и сте го изсталирали там. Така че, нали, ето е инсталацията е автоматична, директно става, изпълня, само, нали, трябва да направите да го направите в папката, в която сте записали CS. Ето тук, например, Browse и, нали, ето така. И тук се търсите папката, в която сте записали CS. И цъкате Install. И Finish. И сега вече сте готови. Ето, влезете в CS. И например с ботове. Ето така. Окей. Ние трябваше да влезем към това, за да ви покажа. Ето така. И ето, вече имате USP Orion. И сте готови. Аз лично си направих един друг Orion, защото ми хареса. Той, нали, не е същият цвят, но изглежда по-готино. Ето, имам карамбит. Имам и Orion. Може да си направите, нали, там то си пише, цъкате Nice.
и просто инсталирате скина. И сте готови. Ето, виждате ли, затова мажорите от този сайт не са хубави, защото все едно удряте с обикновения на францез. В смисъл, карамбита не е така. Виждате ли как удря? Така, не трябва да удря отдолу нагоре, той удря отгоре надолу. Това в принцип не е правилно и на мен не ми харесва. Именно за това, точно за мажорите тук в този сайт не е много подходящо. Но все пак, готино е. И това беше от мен. Чао!